Играчи, какво става? PewDiePie е в почивка. Това означава, че вече мога да правя каквото той прави. Няма кой да каже, че го копирам. Аз съм новия PewDiePie. Идам става на PewDiePie. Нищо друго нямам на PewDiePie. Обаче сега ще се правя на PewDiePie. Сега ще гледаме Reddit. Не, че никой друг не го прави, ама... Искам да си направя моя Reddit, където всяка седмица ще гледам Reddit заедно с вас. Ще гледаме българския Reddit днес, както и предния път гледахме българския Reddit. Когато кръстиш котката си пис-пис-пис, за да може винаги да дойде, когато я викаш. Защо не кръстих Гришо пис-пис-пис? Защото не е котка. Гришо, ти що не си котка? Или си котка? А как идват кучетата? Къчи-къчи. Трябваше Гришо се казва къчи-къчи. Къчи-къчи, Гришо, къчи-къчи. И пей. Име парола. Въведи кода от картинката. Чкия. Кой би предположил, че ИП е толкова мръсен? Мръснишки ИП. Братушките знаят как е. Ето как ще преборим демографската криза. Антимастурбационни крест. Това на мен не ми трябва, защото... Ето, това е най-великото мими 2020 година. Тази турбичка, Каракачанов. Как да... как да превърнеш кучето си в Каракачанка? Ето, продължава това, продължава Каракачанов, продължава време на пазар, за пазар, ето, продължава, ето, това е сега 90% от картинките, които ще видим. Скандал са го казали още преди всички да избухнат. Такава е живата, здрав съм, като турбите от билата. Те са го казали от много давно и сега всички избухват. Какво човека си носи сега? С такава ли турбичка да ходи? Това ми е от паржолите преди малко. Нощният живот в другите държави. Нощният живот в моя град. Аз нямам нощен живот, аз не знам какво е, защото аз си стоя тука и си спинкам с Гришо. А, то за това! Това са кучките! Това са кучките, които иска Гришо. Той за това всяка вечер иска да излиза. Обаче Гришо няма да получиш тия кучки. Ела! Много си дебел! Гришо, ти искаш ли тия кучки? Затова ли вечер искаш да излизаш? Ти искаш да имаш нощен живот, обаче имаш просто само една топка. Да, Гришо има една топка само. А! Гриш има само една топка. Какво ще правиш? Те кучките ще изядат? Нали те видяхме като беше Уики? Уики БГ с неговото голямо куче Тара. Ти само се плашиш? Нали те видяхме къв си? Народ, който яде таратор от кофа Церезит, не може да бъде закрит. И много прав. Improvise, adapt, overcome. Не може да бъде огоен. Популацията на България 2020 и исторически. 90-те сме били 8,8 милиона. Сега сме 6,9 милиона. Арту. We need to be going up, not down. Демографската криза. Аз знам как. Всички трябва да си купите това. И да правите бебета. А не се оплаквате от турбите, от билата. И от церезита. Това е добър Reddit. Грета Тунберг. We need to use recyclable cups instead of plastic ones. Хан Крум. Ето, Хан Крум. Имал план за всичко. Хан Крум е знаел как да рециклира. Няма просто да остави черепа там да гние. Той ще го използва, така както и вие трябва да използвате черепите на жертвите си, като ги убиете. Айде надините. Ето го Борис Бойков. Как нашия Supreme лидер се вижда в огледалото. Ми така е Борис Бойков. Та, това не е Борис Бойков. Борис Бойков е друг. Борис Бойков е съвсем различен персонаж от ролплея с Борис Бойков. О, ето още. Слънце. Син гигант. Черна дупка. Каракачанката. Най-тежките елементи във вселената. Що му се подигравате така на човека сега? Извади си тумбака, ти дете си направя. Това е класически българи просто. Сега какво лошо има на човек? Бе, когато и покажеш България по времето на цар Симеон, може да и покажеш по времето на Хан Крум, когато рециклира черепчета. Гришо, твоето черепче ще го рециклирам ли? А? А? Глей сега какво правиш. Това ми е най... Защо всичките тия аварийните чукчета са така заключени с 50 свински опашки да не мога... Ако стане, не дай си Боже нещо да щупиш. И аз знам защо. Защото ние сме тъпи. Защото малкия Пенчо, като се вози в автобуса до училище, след като е бил завързан с антимастурбационния кит, той ще отиде в автобуса, ще хване чукчето и ще каже: ей, Митко, виж, имам чукче. И ще го удари и ще щупи стъклото и ще се нареже и после ще трябва да му рециклираме черепа. Тъпия Пенчо, зимата наближава дядовците в 7 часа сутринта. Това е дядото на съседа на Кристиан Танев. Ама Кристиан Танев май се е преместил някъде. Трябва да го намера. Ще отида да реже дърва в 7 сутринта, за да си знае мястото. Същността на родителство. Искам да имаш всичко, което пожелаеш на този свят. Може ли сладолет? Не, така е. Така е. Мама не ми купува сладолет. Обаче мама ми купува дюнери. На колко години съм? На 25? Погледам надолу, за едно там ми пише години. Там ми пише, да, 25 съм, да. 25. Big Pipi. На 25 години съм, всеки път като ти е в Плевен.
Мама винаги ми носи дюнерче или сладолетче от някъде. Много съм глезен. Какво да направя? Мерси за отстъпката, уиш. От 6 лева, намалено на 6 лева! Коги съседа обича риба на скара? Кай е в София така? Коги? Коги си е българска дума? Ела в северозапада да виеш. Той има ли северозапад? А карта го има, ама хора нема. Пълма на въздуха, бе. Това е мъгла. А! Е, това е бате Пешо. Това е бате Пешо, ако е вратар. И прическата му е подобна. Само, че бате Пешо е по-добър вратар. Що в България няма такива ледници? Добре, че няма такива ледници. Тук стана 1 градус и аз умирам от студ. Добре, че няма сняг. Който иска сняг, той е хубаво сняг. Много сняг. Обаче е гадно да вали 2 часа и после стане кишево и гадно. Да не, то не е сняг, то е сол с краставици. Да. Преди и след. За 2 седмици. Наско загуби 2 седмици. На какво се радва Reddit? 69-69. На какво се радвам аз? Шрек с Witcher. Аз не съм се сайнал ин, иначе бих ви сложил Биг Пипи. Увониха шофьор на линейка в Пловдив, пуснал чалга на пациент. Оказал се, че болния сам си поръчал песента. Хелт! Как ще го... Добре, защо го уволняват? Ако беше пуснал Металика, щях ли да го уволнят? И на мен не ми харесва чалгата, ама той човек си, това му е лечение, това му е лек за него. Много беше странно, днес сутринта, докато пътувах, слушах някакво рандом радио, което защитаваше шофьора, който беше уволнен. Тъй като тази музика била пусната по желание на пациента, задаваха и въпроса, дали ако това е брио опера, нали бъде? Ето, аз също питам. Аз стоях се чуди, що по дяволите никой не отбеляза по-важен факт и това заради... Което е вълнен, той е печелино, че шофьор на линейки решава да снима клип докато управлява. Това е друго вече. Аз, ми тая новина не казва, че го е снимал. Точка по въпроса, не ме интересува. Потънал в кърви лежи и пъшка. Тунал в кърви лежи и пъшка. Това ще го разберете само ако го видите изписано на латиница. Напишете потънал в кърви лежи и пъшка на латиница и ще разберете за какво става въпрос. Тата, къде си мина 12 часа, мама се притеснява. Къде си тръгнал по нощите на 95 години? Къде е баща ми междувременно? Улица Ракийска низина. Хей, не е смешно. Тъпо, смол пипи. Като падна от небето, заболялите ангелче. Това клише е сериозно ли? Ти си келешма. Топ, чак ми се иска да видя останалата част от разговора. То не е имало останала част от разговора, защото тя го е блокирала. Това момичета като ви е казал, като падна от небето, заболялите ангелче. Човека се опитва, а ти какво? Това клише, сериозно ли? Как ще ме спечелиш? Хем искат equality, хем... О, той момчето трябва да ме спечели, аз не мога. Ще се мръсна тук, който е супор. Това момчето трябва да ме спечели, а не аз. Аз се стоя и ще го чакам. Като ще чакате да ви печелим ние, значи по-добре си стойте в кухнята, там ще ви спечелим. Когато пуснеш водата и не иска да потъва. Гриша, виж, това си ти. И не потъваш. Микробус припадна след като видя цената на бензина. А вие ще припаднете! Като се абонирате, видите цената на това. Нула! Точно така! Безплатно е! Абонирайте се! И за този, и за другия, и за третия канал. Кой е третия канал? Футболна академия играчи. Там скоро почваме да качваме много футбол. Линк в описанието, където може да видите. Сега има няколко клипчета, обаче сега почваме. Тихо е. Сега почваме да качваме много, много, много. Благодаря, че гледахте. Останете готини. Yeah.